Чакай, Атанасиос, изчакай малко. Първо Иван тръгва. Аз ще ви казвам кой тръгва. Пас, Ванка. Айде удар. С челото. Хубаво с челото напред. Давай. Добре, взимай си топката и отиваш отзад. Хайде, Атанасиос. Кай, извърни се там и чакаш да тръгнеш. Аз ще ти кажа кай с кога. Кай спри, аз ще ти кажа. Дай, Атанасиос. Стани на врата. Не, стани хубаво по-напред. Така, пас, Атанасиос. Пас към мен. Добре. Идваш насам и удар с глава. Ай, хубав удар. Удар. Ама, Наско, ти стоиш величък на едно място. Трябва да атакуваме топката. Ти седиш и я чакаш. Айде, върни се още един път. Застани там хубаво. Тръгвай напред. Айде. Добре. Взимай си топката и отивай отзад. Тръгваш, Кайс. Антони, застани зад Георги и топката няма пускай. Добре, Кайс. Точно така. Пас към мен. С вътрешен. Добре. Хайде, идвай насам. Удар с главата. О, къде е удар с главата, бе, Кайс? Хайде, Бакарски, тръгвай. Атанасио, застани си там в колоната. Давай, Бакарски. Пас. Айде, удар с глава. Ама, Бакарски, момчета, ще кажете, че силно за първи път правим удар с глава. Защо седиш и я гледаш топката? Аз те хвърлям и ти трябва да тръгнеш срещу нея и да удариш с главата. Айде.